И какво става, хора? Аз съм Мишо БГ и ние ще ви покажа най-бюджетната и качествена камера, а именно Alki 1080p Full HD. Но преди да започнем, не забравяйте да се абонирате за канала и да оставите един лайк на това видео. Нека да започваме. Това е самата кутия. Alki има няколко модела, един от които е PC LM1i. Това е книжката с инструкции и характеристики на камерата. А пък това е гаранционната карта с гаранция от 2 години. Ето е самата камера с кабелът ти, който е дълъг 180 см. Камерата има два микрофона, единият е тук, а другият тук. Ъгълът на снимане е 85 градуса и се върти на 360. Както виждате, това е щипка, с която се прикрепя към монитори, а тази дупчица е за прикрепяне на камерата към статив. Сега ще ви покажа как стои на монитор. Ето е камерата поставена на мониторът. Сега ще махна фолиото. Добре. И сега 2000 years later. Можете да си местите камерата на ляво и надясно. Можете да се регулирате на височина, надолу и нагоре. А сега ще ви покажа как работи самата камера. В момента снимам от самата камера. Качеството е задоволително, като се има в предвид, че снимам с естествена светлина. Разбира се, вие може да настройвате камерата от различни програми. Това беше всичко от мен. Ако видеото ви е скефило, не забравяйте да се абонирате за канала и да оставите един лайк на това видео. От мен, чао!